Утре съм на училище, брат, аз съм на училище, тихо са. Днеска няма да цъкам, вчера много се натоварих и не съм. И не, днеска, добре, брат, окей, си там. Аз имам хакове за всичко. За живота, за майки, за бащи. Хазарта лош. Окей, да започваме. Мале, само не ме бутите на завоите, плиз. Взимам бустовица, тук ще бъде опасно. Окей, трети съм. Първи съм уж. Чак, как съм първи? Той не е взел чекпоинта, сигурно. Добре. Осми, пак. Оле, мале, как ме бутна мазно. Защо пишеш, че съм последен, бе? Не знам, за мен... Аз съм първи. Ти не си взел чекпоинта, бе, ретард. Да, бе, да. Ами какво караш, аз ти викам, има някой, който е пред мен. И пише, че... Уж. А, не! 20-та. Не! Лапчаре, брат! Човек бях първи, той си сипа върху мен на лоурайда! Оф, ужас! Я съм последен в момента. Да, ти си последен. Не, гледай как ме прецака. Е, не бе! Аз си бях първи, изведнъж такъв си сипа върху мен. Еми добре, сега съм втори. Той фаерхекса първи ми. Шанса, какво да направя? Хем сме се разбрали да не се бутаме взаимно. Е, той файра тук като гирам шефелне са. Нещо. А не, това не е файра дори. What? Добре, аз съм първи. Вау. Пичове, какво правите, бе? О-о-о-о. Чай, че щях да го изпусна. За мъничко го бях изпуснал. Фу, това е много диво човек. Едно аз съм вече 13. От 20 и 13 за стана. Ами аз съм си първи пък, не знам. Зад мене са Fire и някакъв си пич, дето за първи път го виждам. Ама няма лошо, дето. Така. Сега ми пише път... А, да, чекпоинта просто е по-нататък, окей. Оплаших се, викам, къде сгафих. Вече съм девети. 11 позиции в мъкна. Е, добре бе, добре си. Професионалист. Да бе. Само вече дето, в началото ако не ме бяха бутнали, станаш колко напред щях да съм. Ама те в началото много гадно ме бутнаха. Аз? Така! Абе, чекпоинта къде е, бе? Остава с чекпоинта, бе? Леле, надолу с главата! О, леле, майко. Чето да обърнем. Мале! Седми човек, съм, човек. Чуваш това е най-голямото обръщане ever, което съм правил. Бях на 20-та позиция, а сега съм 7. Еми, браво, бе? Така се прави. Е, така се прави, ама учи се от мене как се прави. Учи се от мен, докато можеш. Че после ще е късно. Не, той е зад мен и ще ми взима от буста. Мале, ако ме изпревари, точно на финиша, човек. Точно на финиша съм. Само да ме изпревари. Фархекс е, не, айде. Финиша е, бичес. Помниш ли какво? Е, брат, изчезна ти хазарта съобщението. Ако ми дадеш права, аз мога да правя каналите ми. Хазарта ще ти давам, а не знам как. 3, 2, 1, let's go! Ай, сега отново първи и направо се хвърля от някъде. Абе, тук ли е монстъра? Да, тук е. Чай са. Чай да не се бутаме! Добре, опа. Някой се опита май да ме бутне, не знам. Аз съм за теб. Лучо. Не! Чай са, внимай как го вземаш! Внимай как го вземаш, че ти си малко некадърен! Ага, добре. Гарей! И как е го вземе, мой! Човек, отскочи колата! Отскочи, ще отскочи! Сега ще отскоча, че всички зъби като дойда! Отскочи, вика! Епа! Епа, карай като хората! Оф, няма как да не ме изнерви някой. Брат, пази се! Нямаше на къде да мина просто. Съжалявам, ама живи и здрави. Какво прави това пич, бе? Да, ти сега си първи.
Защото не можеш да вземаш завой, буташ. Оф, съжалявам, брат. Не можах да мина от другаде. Ох, ох, гей, какво правя са. Бутна 1000 човека без да искам. О, мале, ще ги спуста чекпоинта. О, бум! Е, това бави, обе, аз не знаех, че бави. Добре, се там. Не. Това състезание направо... То с хак ли е, бе? С какво е, бе? С хак е. Кой бе, бе? Как си караше, как си караше зад мен и изведнъж даре гати буса, човек и ме изпрати в морето. Тука ли бе? Браво. Да, бе. Стана от първи, зад мен и изведнъж си стреля. Чай сега да те уча да вземаш завой. Мен ли, бе? Да. Не, аз изхвърчах, нали? Гледай, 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 как ще се такова. Ама ти пускаш и буст и това ми пречи. Ого, монстър е! Какво правиш, брат? Ти на кое място си? Пето, шесто. Това аз пак съм пред теб. Е, какво ти беше през цялото време? Ти като ме бутна, аз отирух на... Айде, четвърти! Аз също мога да се вземе нещо от това състезание. Тройка! Не знам колко има до финиша. А, има време! Може да взема нещо. Ако имам късмет. Е, гледай как ме бута отново, бе! Е, много гано се приземих. Ами аз съм втори за сега, не знам за теб. Не, брат. Не е лошо, дай буст, дай буст, а така. Дай още, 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 пускай, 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 вечер да пускаш. Мале, как щеш да ме путнеш отново? Човек, мале колко си мазен, не мога да взимаш завой. Заха ти спревараше, видиш ти. Да, ще ми спревари, защото ми вземаш от буста. Чакай, има време. Нали знае, че ще настигна. Ох, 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 ох. Да! Ей! Е, без диска, какво да направя? Айде, то... претакаме. Ама не, този човек ще ме бутна от дясно, имах аз завих наляво, за да не го бутна него. И в този момент ти взех от буста и така стана. Не! Видех! Ти кой си? Трети. Е, аз съм шести. Отскочи тъпата траванка, отскочи. Кой не може да взима завете, така е. Да, то да беше за това. Просто ми отскочи колата. Оправдания, ща да факам. Чакай, чакай, как съм пети, мога да стане по-напред. Надали. Ами той пише, ако ми пусти от буст, чай са. Аре бе брат, точно сега ми трябва малко бушче. Оф, живи здрави. Това е диши бача. Аз виждам финиша вече. Ей, той е тука. Да бе, аз го виждам. Е, няма шанс, няма шанс. А, четвърти съм, някой е паднал. Как е, е... О, аз съм втори. Как е Еди Гереро? Какво правиш, бе? Еба си фейлера. Аз съм трети. И се вдига, аз не усещам кога съм на гол и кога не съм. Паси. Ох, това е с разделение. Окей. Ми аз тръгвам надясно. Леватите да тръгнат на наво. Не ме бутай! Гледай как ме бута наго! Мале! Само да те настигна! Ето! Пикачуто! Мале, не на Пикачу, а на друго ще станеш! Да не казвам какво. Ей, то стана вече на мармалад. Айде, I believe I can fly! Умирайте всички! First place, bitches! Уе, изпусах, взех го буста, добре. Така, кой е зад мен? Луч, добре. Ох! То пич само ме преследва. Така. Не е в скалата! Ей, та ти шибам скалата, кой те е направил тука, бе? Баси грозната скала, човек. Абе, защо? Аз сега няма да стигна, нали? Не! Кой е слушал тази тъпа скала там, бе? Оф.
да ги копат, не знам къде да ги копат. Гледай как му дари, гледай как му дари. Ще го взема ли са? Иди, майко! Ще го взема ли? Ще го взема ли? Ох, взех го! Добре, ама съм седми. Понякога ми иде просто да не съм се раждал. Паси. Скали тука ще скачат от нищото. Ей, съжалявам, бро. Ивелинка или кой си там? Не знам, някой го изхвърлих. Алекс, чо, hello, my friend. Първи десетия ми, брат, какво да направя? Това не зависи от мен изцяло. Избрах май по-шибания маршрут, какво ще кажете? Не знам. Е, четвърти, не е зле. Ох, ама тия камъни деца тука. Гири, гири, как са ги слагали, бе. Мале, тия първия, втория и третия са много, много напред. Дали ще успя да ги настигна? Лизард. Не знам, аз съм 12. Е, добре, бе. Поне си топ 15. Как изхвърча. Не знам, те са много напред. Единствено сами, ако нещо се прецакат като мен с камъка. Аз изобщо не знаех, че ще има камък, то... Какво не взех ли буст? Ужас. Чай, ще бъгна тракшана тука уж нещо. На монстъра глупостите. Да карам по тия. Ами аз третия го настигам вече, а той втория нещо се завъртя, гледам. Сега в реката ли ще скачаме, леле мале? Добре, а не, не е реката, окей. Така. Значи, измислиха кола с парашут, кола с ракета, сега е време да направо крила на такова, крила за колата и готово, ще стане самолетче. Защо пък не? Трябва да им пиша на Rockstar, да им дам идея. Четех така като гледам, няма да се седат сами. Ого, сега малко оффроуд. Айде, трети съм! Един лефна. Еми, нека лефтват. Ох, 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 трети съм и айде отидох в палатките. Той другите отидоха в палатките. Ужас! То тук е много гаден за воя. Не съм единствения, който отишъл да разпъва палатки. Ох, загледах се в чата и шах да изхвърча тук. О, близо е финишът! Ей, еми трето място, не е зле. Ето го. Еми, finish it, bitches!